Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате новините на ТВН на 21 януари, сряда. Аз съм Емануела Миланова. Вижте акцентите от деня. Заради отсъствие на ключов свидетел, съдът насрочи за нова дата делото за крупна имотна измама. Днес е Международният ден на прегръдката. Започваме емисията с най-горещата русенска тема – какво ще се случи с измамените хора от блок Теодора. Гост в студиото е частният съдия изпълнител Иван Хаджи Иванов, който вчера започна опис на ипотекираните апартаменти. Припомняме, че живеещите в блока бойкотираха описа с жива верига. В 14-етажната сграда са закупени над 200 апартамента, ателиета, търговски обекти и паркоместа. Част от тях са платени и собствениците имат нотариални актове, а други са на договори с разсрочено плащане и още не са прехвърлени на купувачите. Всички обаче са ипотекирани от Явор Блъсков срещу банков заем. Добър вечер! Добър вечер! Кажете ни, господин Хаджи Иванов, кой всъщност е виновникът за трагедията на нашите съграждани и наистина ли вчера е имало хора, които са крещели срещу вас, а не живеят в кооперацията? Вие бяхте там, видяхте обстановката около този блок. Да. Още преди 2 години се появи този проблем, не само с блок Теодора, но и с Солнце. Ако строителният предприемач отиде сега и погаси ипотеките на тези хора, които са му платили изцяло и в брой, и имат натурален акт с тежест, а те са му дали всичките пари, няма да има такъв проблем. Той просто ще бъде история. Няма да има дело, няма да има претенции на банката и няма да има работа на съдия изпълнител. Всичко ще бъде приключено. А какви са другите варианти за решение на казуса? Хората имат ли алтернатива? Вчера, в този случай, понеже аз хората ги познавам лично, те един по един са идвали при мен, и като прибавим техните близки, синове, дъщери, съпрузи, имаше хора, които нямаха нищо общо в този случай. И аз се опитах на място да отделя тези, които имаха нотариални актове, защото описът беше насочен срещу техните имоти, се оказах, че имаше само 8 собственици. Аз ги поканих с техните роднини в кантората и обсъдихме вариантите за решаване на проблема. Ако има висящо изпълнително дело, то трябва да се работи и никой не може да го спре това дело. Банката прояви добро чувство и в 2-7 срок ще изготви проект и на всеки персонал ще им изпрати предложение, за да могат те на разсрочено плащане да си закупят втори път имотите и тези, които веднъж са ги платили на строителния предприемач. Другия вариант е да поемат риска на публична продан след описан и оценен от вещо лице и на една публична продан на ниски нива да изчакат, за да си закупят втори път жилищата. Тук трябва всички, които имат подобрение, да претендират за тях. А измамените питат, склонна ли е банката да отмени ипотеката на апартаментите за собственици с нотариални актове и да позволи на хората с договори за лизинг да погасят задълженията си на разсрочено плащане? В един процес има 2 страни. Длъжник и взискател. Да? Аз съм орган по изпълнението. Няма как да кажа какво мисли банката. Всичко направих като един медиатор, за да може да по един цивилизован начин да протече съдебния процес, изпълнителния процес. Но няма как да ви кажа. Хората са дали тези пари. Да, но на кого? Ако той изведнъж има някакъв морал и усети този човек, че тези хора са му платили всичко изцяло и в брой и че ги е завлякал, той трябва да довърши нещата, като си плати ипотеката и му освободи имотите. Банката е склонна. До момента 5 човека са платили втори път имотите си и банката е дала съгласие за заличаване на техните ипотеки. Те вчера разбраха. Вчера описахме 2 апартамента и 2 магазина, където ни поканиха и паркоместа, които също ще бъдат обявени на публична продан. Общия дълг няма нищо общо с имотите, които сме ги описали до сега някоите, защото те изобщо не стигат. Неговите имоти са оценени за около 2 милиона лева, а дълга му е 2 пъти по-голям от това. А какво означава терминът ипотекарни длъжници и може ли банката да приеме потърпевшите хора като такива, за да могат те да си потърсят правата в съда? Няма как да отговоря пак от името на банката.
аз мога да кажа в този изпълнителен процес какво закона ми дава право да правя. Аз не мога да отговарям от името на банката какво тя възнамерява да прави и какво тя трябва да направи. Банката, тъй като е дала повече от 4 милиона, които и се дължат, е извадила частичен изпълнителен лист срещу длъжника Property Commercial. И той е само за 500 хиляди евра. И това е защото се дава държавна такса за изваждане на изпълнителния лист. И затова не се извадили върху цялата сума. Това пак грешно беше обяснено на хората, че претендираната сума е по-малка, тя е много по-голяма. Другото, което вчера не беше истина и се твърдеше от длъжника, това беше, че той е спрял делото и аз е дал жалби и аз не съм ги администрирал. Това не е вярно, кантората ги администрирала своевременно и жалбите му са отхвърлени от Русенски окръжен съд. Но това се затъи и не се каза пред хората. Още мога да ви кажа, че на предния ден, пак поканен от една телевизия в 7.20 сутринта пред блок Теодора и там бях подведен, имаше хора, които трябваше да се направи една пиар акция на длъжника и не мога да разбира, що това се допуска. Да. А как може да се накара този длъжник в крайна сметка, господин Блъсков, да си покрие задълженията, за да не се налага длъжниците да плащат повторно? Аз съм орган по държавна принуда. Аз се насочвам към тези имоти, които са обезпечени на банката. Значи, те имат отношения с него, те са му носили парите, те са имали предварителни договори с неговата фирма. Не мога да кажа. Значи, това са неща, които са наказателно-правни или гражданско-правни, извън сферата на това, което мога да направя. Но имайте предвид тези всичките неща, които ние ги имаме. Да. Това са всички човешки съдби, които са повече от 200. Свързани само, това са три тома от това дело и това всичко, всяка... Всеки един имот от тук е една човешка съдба. Това мога да ви кажа. И тези човешки съдби в крайна сметка... Вие ги видяхте, че да? Да. Тези човешки съдби, когато някой не си изпълни задълженията и трябва в този път да се плащат имотите. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря. А сега към поредната съдебна сага, която ТВН следи. Днес ключов свидетел не се яви и заради това състав на Русенския окръжен съд насрочи за нова дата делото за крупна имотна измама. Следват подробностите. Делото за имотна измама срещу четирима обвиняеми, единият от които е бившият председател на районната избирателна комисия Иван Иванов, ще продължи на 4 март. Съдът не изслуша всички свидетели, защото в залата не се яви Върбан Илиев. И прокурорът, и подсъдимите настояха той да се разпита в залата. Съдът определи свидетелят да се доведе принудително на следващото заседание, както и да се изиска актуална справка за адресната му регистрация. Припомняме, че делото е за имотна измама в особено големи размери. При сделка с апартамент в блок Венера. Меджит Ростом и съпругата му Албена Денева Ростом стават изкупителни жертви на престъпно замислена схема. Те плащат 33 900 евро за жилище, което изобщо не е обявено за продажба от собственичката Русица Константинова. Иван Иванов е подсъдим, че като адвокат узаконява сделката, изготвя фалшив нотариален акт и получава сумата за имота. Според прокуратурата в измамата освен него са замесени и останалите подсъдими – Венелин Манолов, Ангел Ангелов и Пламен Пенчев. ТВН продължава да следи делото. Продължаваме с криминални новини. Заловени са петима иманяри, разкопавали землището в село Широково, съобщиха от областната дирекция на МВР. При огледа са иззети използваните инструменти, металотърсач и два леки автомобила на арестуваните. При разпитите те признали, че са търсили златни турски монети. Престъпната им дейност се изяснява от започналото досъдебно производство. Убилият трима студенти при катастрофа Хурият Сюлейманов от разградското село Сеслав е избягал от правосъдието в Германия. Това разкриха хора от селото пред нашите кореспонденти Любомир Илиев и Петър Петров. Сюлейманов бе в домашен арест и не се яви за делото срещу него в окръжния съд в Ловеч. Инцидентът, заради който 30-годишният криминално проявен ром трябваше да отговаря пред правосъдието, стана на Гергьовден миналата година. При свирепата катастрофа край Луковит загинаха студентите от Плевен Владислав Горанов, Николай Менков и Цветелината Слакова. Според съседи, Хореят изчезнал преди седмици. От кога? След нова година. До нова година тук беше. И жена му, и двете заминали. Няма. Не се вижда. Той като има тук... До тук издизаше, от коврат издаше подиса, обаче не знам повече, нищо. На въпроса за къде е заминал Сюлейманов, селото дават различни отговори. Че майка му кумши, отиваме, идваме се,
у дома. Викам, ко прави булката? Без да искам, аз не знае, че е изчезнала. И тя вика, те се заминаха. Къде ма Германия? И нали има дело мело? И не знам, вика женат, майка му. Ама тук чувам, София каза, ама не знам. Повече не може да каже, там, тук. Хореят е обявен за общодържавно издирване. Поглед към Силистра, създадена е работна група за подготовка и участие на общината в националната програма за саниране на многофамилните жилищни сгради в край Дунавския град. Целта е колкото се може повече блокове да бъдат включени. През последните 2 години към програмата нямаше никакъв интерес. Голяма част от живеещите в квартал Изток в Силистра, който е най-големият в града, се надяват да обновят домовете си по новата програма за безплатно саниране. Сред тях са и собствениците на 34 апартамента в 8-етажен панелен блок. Лошото е, че има едно ограничение от 36 апартамента, което налага със съседния вход да влезем в взаимодействие и малко по-трудно ще се получат нещата, но смятам да бъда инициатор, за да се получи това и да санираме нашите жилища. По данни на общината, 37 многофамилни жилищни сгради в града напълно отговарят на изискванията на програмата. Да са панелни блоковете, да са едроплощен кофраж, да са пакетоповдигащи плочи и да са 36 апартамента. Жителите на тези блокове няма да дават нито един лев или никакво финансово участие няма да имат по целия процес на саниране, по проектиране, кандидатстване, проектиране, изпълнение на тези мерки. За улеснение на кандидатстващите по програмата в общината е създадено и специално звено, което да подпомага реализацията на проектите. След получаване на методическите указания от Регионалното министерство, предстоят информационни срещи с управителите на етажната собственост. Празнуваме Деня на родилната помощ или Бабин ден. Как го отбелязаха в акушеро-гинекологичния комплекс в Русе, вижте в следващия материал. 100 бебета са проплакали от началото на 2015 година в АГ комплекса на Русенската болница, съобщи началникът му доктор Георги Хупчев. От тях 56 са момчета, а 44 момичета. Днес в здравното заведение е празник. Медиците отбелязват деня на родилната помощ, както си му е редът. Поверието гласи, че на бабин ден водата, която минава през ръцете на най-старата жена, е с пречистваща сила. Акушер-гинеколог номер 1 доктор Хупчев си пожела здрави бебета и родители. Пожелавам на Русенския АГ комплекс, респективно на Русенската болница, да си остане все същия основен фактор здравеопазването между Варна и Плевен. Или както каза шефа на една от околните болници, добре ви, че ги има. Доктор Хупчев обясни, че иска към АГ комплекса в Русе да заработи и инвитро център. За него ще са необходими около 350 000 лева. Кметът Пламен Стоилов заяви, че общината е готова да помага. Независимо дали ще се роди по изкуствен или по нормален начин, здравото бебе е най-голямата радост за гинеколози и акушери и най-вече за щастливите родители. На този кантар мерят новородените бебенца, след това им слагат гривни с номерца. Синьо за момченцата и розово за момиченцата. В тази сграда току-що роденият живот диша на всеки ъгъл, а хората, които го израждат и държат в ръцете си, заслужават поклон. Честит празник! Оставаме на тема Бабин ден. По стар стил днес жителите на квартал Средна кула почетоха деня на възрастните жени акушерки. Обичаят е познат още като бабина. Вижте как бе възстановена традицията. За бабин ден в Средна кула спазват традицията и започват празника с българско хоро. По-късно жените отиват на гости при бабата акушерка, която е изродила най-много деца през годината. Тъй като булките вече раждат в акушеро-гинекологичния комплекс, за баба беше избрана най-младата от тях. Моето кула означава мъжкият атрибут. Да си баба е много хубаво, много приятно чувство. Но едно време е нямало родилни домови, баби. Бабите са били нещо като акушери. И младите трябва да знаят това нещо, не трябва да го забравят, трябва да го съхранят, трябва да се пази българската традиция. Обичаят повелява възрастната жена, която ще бабува, да се докара на каруца. С ритуала се пресъздава раждане на бебе. Ръцете на акушерката се измиват с бакър студена вода. Вярва се, че водата притежава пречистваща сила. За почерпката жените подготвят баница, сладкиши, соленки и бъклица с ракия или вино. После всички отиват на площада, където музиката свири и отново събира жените на хорото. Веселина Маркова казва, че
все по-малко хора проявяват интерес към тази традиция. Нямам си обяснение защо хората се отдръпват. Напоследък забелязвам, че има интерес. Но не този интерес, който беше преди време. На младите хора нека да ни забравят обичая. Значи без традиции народ не е народ. Нашите традиции са хорото, носията, обичая. Ако го няма, ние няма да сме българи. С календарната реформа на Българската православна църква през 1968 година Бабин ден се измества от 21 януари на 8 януари. Някои почитат празника и на двете дати. Бабите няма да се разсърдят, защото все се показва уважение. Още теми от деня. Ветеринарните специалисти от Център Възраждане на Сдружение Германо-Българска помощ за животните са кастрирали общо 2456 животни за 2013 и 2014 година. С много любов и старание специалистите продължават кампанията си за намаляване броя на бездомните кучета и котки. Репортаж на Максим Христов и Венцислав Цанев. Теренът е сградата на Междуобластния кастрационен център Възраждане, намиращи се в източната промишлена зона със собственост на Сдружението Германо-Българска помощ за животните от 2012 година. Създател и председател на организацията е русенецът Григор Димитров, който повече от 40 години живее в Германия. Ловният екип действа и на териториите на областите Разград и Силистра. За 2013 и 2014 са кастрирани общо 2456 бездомни кучета и котки, които са върнати по местата на залавянето им. От тях 1454 са били женски. И просто една сметка, ако си направим, всяка една кучка или котка през годината ражда два пъти, средно по 8 животни на година да оцеляват, за двете години по 16 животни да оцеляват, т.е. ние сме предотвратили раждането на 23264 бездомни животни за тези две години. След кастриране, кучетата и котките се вакцинират против бяс, обезпаразитяват се вътрешно и външно, поставя им се чип и ушна марка, за да се вижда, че са обработени. Ако намереното животно е пострадало, се предприема лечение, а в последствие се търси осиновител. Освен доктор Маркова, в центъра работят ветеринарен техник, администратор, техническа поддръжка, както и гледачи. От миналата година кастрационният център е започнал и кампания сред децата. Първите посетители са ученици от Deutsche Schule и техни връстници от Германия. Те са имали за задача да направят клип за отделни питомци и да опитат да им намерят стопани. Благодарение на техните усилия, 4 от животните са осиновени. Надалеч по-добро ниво е комуникацията с Общинския приют за безстопанствени животни в лицето на новия му шеф доктор Людмил Спасов. Двете организации имат идея за стартиране на съвместни кампании за кастриране на животни по крайните квартали. А ето как е изглеждал при намирането му и какво представлява сега Бимбо, внушителният пазач на кастрационния център. Отдел природа към Регионалния исторически музей разполага с над 10 вида риби, които посетителите могат да видят в екомузея с аквариум. Освен това, фондът му се състои от над 15 000 инвентарни единици, част от които все още не са изложени. При откриването на екомузея преди 4 месеца първите посетители видяха 8 вида риби. Някои от тях не успяха да оцелеят в изкуствената среда, но въпреки това към момента вече водният свят е от 10 разновидности с по няколко екземпляра. Венцеслав Петков коментира, че екипът на отдел природа се стреми да увеличава броя им, но процесът не е лесен и изисква много време. Тук най-големия резервуар е 8 тона и половина. Много от дивите риби, които се опитваме да сложим, не могат да се справят с това малко за тях количество вода. И затова се налага да вземаме видове, които са същите като дивите, но са от развъдник, там където ги развъждат и там всъщност са свикнали да живеят малко по-различни условия от естествените. В аквариума ще се срещнете с два от най-застрашените в световен мащаб вида риби и много редки в река Дунав, руска есетра и чига. За техния улов има 10 годишна забрана. Те са взети от язовир Кърджали. Ще видите още представители на шаран, щука, скобар, муронаж, европейски сом, сребриста каракуда. Има и 11 бели риби, които са изключителни хищници, но тези конкретно в развъдника са научени да ядат суха храна. Вниманието на посетителите привличат и шарените обитатели, наречени кои или още японски шаран. Те са символ на благополучието. Припомняме ви, че тези риби все още си търсят стопанин. Музеят ги подарява на човек, който иска да се грижи за тях. Интересно е да допълним, че всички риби имат специален хранителен режим. Но освен това... Рибите имат светлинен режим.
Те всяка сутрин им светваме лампите в 9 часа и всяка вечер им изгасяме лампите в 6 часа, което е изключително важно за продължителността на живота и за това рибите да са здрави. Освен с рибите, отдел природа може да се похвали и с над 8000 инвентарни единици в основния си фонд, разпределени в 5 раздела – гръбначни и безгръбначни животни, палеонтология, геология и ботаника. Спомагателният от своя страна разполага с над 7000 книги на различни езици. Най-старите експонати са от 1906 година. Не всичко е изложено в екомузея. Останалите се съхраняват в хранилища при постоянна влажност. Всяка година в отдела постъпват между 20 и 50 нови експонати от различни раздели. Към едно предстоящо събитие от културния афиш с изложба «Чаша вино» и спектакъла «Диагноза Едит Пиаф» с популярната певица Тони Димитрова ще бъде открит арт-салонът «Любов и вино» в петък. Вижте какво още включва програмата на фестивала. Изложбата «Любов и вино в цвят» на русенските художници Николай Бузов, Валентин Георгиев, Вяра Гунева и Георги и Таня Пасеви ще отвори врати за посетители в 17 часа и 30 минути в фоето на доходното здание. С нея ще започне и 13-дневният арт-салон «Любов и вино». В останалите дни до 16 февруари включително ни очакват беседа за любовта в киното, изложби, прожекции на тематични филми, включително и на класическата версия «Ромео и Жулиета» от 1968 година на Франко Дзефирели. Биг Бенд Русе ще ни зарадва с музикално-поетичния спектакъл «Музика и любов». На 23 януари в голяма зала Тони Димитров ще ни представи диагноза Едит Пиаф. Постановката е на Борислав Чакринов, спектакълът е на Бургаския театър. Аз мисля, че е много подходящо и това, за което става просто самото представление и самата Тони Димитрова за темата на арт-салона. На 26 януари едно наше представление, което е изключително свързано с темата «Любов и вино», отворена брачна двойка на Дарио Фо, ще се изиграе. Нашата премиера, която беше планирана много отдавна, е включена в този арт-салон. Това е «Ревизор». Общинският младежки дом също ще се включи в арт-салона с половин метрова бутилка. Тя ще бъде изложена в големия търговски център в квартал Здравец и ще изкушава хората да пускат в нея любовните си послания. За ценителите на хубавото вино също е помислено. В дните на арт-салона 4 русенски изби ще предложат на посетителите да дегустират качествени напитки. С всички събития в програмата на арт-салона ще си припомним, че в основата на живота е любовта. А тя е опияняваща като виното. Нека не забравяме и латинската фраза «In vino veritas». На здраве! На днешния 21 януари празнуваме и Международният ден на прегръдката. Екип на TVN реши да експериментира, за да научи обичат ли да прегръщат русенци. Вижте репортажа на Ива Колева, Пламенка Тонева и Тихомир Стоичков. В Международния ден на прегръдката се оказа, че русенци обичат да прегръщат и да бъдат прегръщани. Според хората, които успяхме да гушнем, прегръдката носи топлина и радост, а тези, които не ни допуснаха до себе си, се оправдаха, че бързат. Повечето обаче искрено се зарадваха. Много често прегръщам внука си, който много обичам. Ами прегръдката дава нещо много хубаво на човек, стопля го. Друго, обич, какво по-хубаво от това? Повече добро и повече усмивки и прегръдки. Това ще ни направи още по-щастливи. Психолозите са единодушни. Прегръдките са лек срещу депресията и стреса. Те са най-чистият израз на любовта. Така че честит празник. Прегръщайте се колкото искате. С това завършва емисията ни. Останете с прогнозата за времето и програмата на TVN. От екипа на новините, приятна вечер!